За да имате самочувствие спрямо вече със средно специално, може да се завършите няколко курса спрямо заместване, така да сте се преценили. Аз в случая не съм завършил средно специално, директно завършил висше образование. Продължението спрямо да създадете CV, т.е. съдържанската гледна точка, че съм бил аз излишен, че някой е бил излишен, аз не съм бил излишен, реално погледнато. Но нулева експресия означава експресно да доставиш нещо, да го аплоудниш и да продължиш направо. За да ви представя 100 мотивационни писма, аз цитирах примерно моите 3 хобита по-точно, голфа, хокей и бейсбола. Това са 3. По каква причина? Примерно с мотивационно писмо за малък, среден, голям бизнес със средно специално образование, както със средно, е достатъчно като отговор. Просто трябва да мислите и да ви е по-лесно.